И какво става, хора? Аз съм Teddy Pro HD. Днеска отварям... По-точно не днеска, ами още работим по него. Заедно с P10110 ще отваряме един сервер, вече почти напълно готов. Capex PvP се казва. Ето като влезнете в сервера. Ето тук ви пуска. Нали, четете си тук. Още не е готово всичко, нали? Ще оправяме разни работи. Това е като цял спауна, ние си го строихме. Даже това не е готово, ама мислиме така да си стои. В смисъл да може да... Ако си по-яко ми изглежда. Тук всякакви декорации ние сме си строили. Няма го никъде. В смисъл... Ние всичко сме си строили. Той е джимп тук с P10110 го прави. Джумпа не е много труден. Но може и спитка да ви трябва, като се замисля. Така. Това е. Тук е някаква къща, някой спрел. По-точно ние. Ето тук пак декорации. Готино е, на мен ми харесва. Да преминем към ларповете. Ето ги. Ларп. Това ще е нещо като ревю. В смисъл ще направя и нещо като официално ревю, второ ревю, да знам. Защото не знам, не е готово всичко. Трябва да ви покажа другите неща, когато станат готови. Тук има. Това е Buy Commands. Къде беше? Ето. Ето го и него. Не е на цял готов, но това си стигат тия команди. Ето. Може да си купите команди. Warp SMS. Ето го. Hero. Точно това Essential не се прецака. Essential не се прецака и в смисъл китовете ги няма вече. Сега ще ги правим наново. Ето като гледнете тук. Бъгнати са, смисъл има ги, когато я направите сервер, ето ги тия началните китове, където ги дава. Да. Тук всичко колко струва такива работи. Има. Всичко. Тук това е правено пак на ръка от P10110. Тук двама чат хелпари имаме. За сега. Двама хелпари. Един модератор. Това съм аз. С бъгнат скин. Не знам що. И спидейте е така. Така. Warp. Чат хелпър. Тук пише всичко за чат хелпъра. Какво прави чат хелпърът като такъв? Чат хелпърът трябва да следи чата и реда в него. Нали, вие си прочетете там. Ако някой иска да се кандидатира да пише, набираме. И да пише, нали? Ние ще го одобрим или ще го отхвърлим, зависи. Трябва да е редовен, да следи чата. И така. Така, дроп партито. Всеки ден евент от 9 часа. Ето го дроп партито. Те направо съм ги направил. Добре, направо. Като дойдете направо ще ви ги пускам. Само че... За какво така? Така. Извинете, малко трябва да го оправя.
Така. Преминаваме към следващия ларп. Enchant. Опа. Ето го Warp Enchant. Тук има за... Уау. Бъгнало се цвета. 30 левел. От 3 до 22, от 1 до 7 и от 4 до 19. Вие си избирате къде да енчантвате. Warpent. От Warpent, от тук си купувате положенки. Тук скачате в дупката и си биете. Така. И тук също има дупка. Така. Warp Help Factions. Той е при останалите. Информацията, правилата, ето ги. Вие ще се прочетете, като влезнете. Така. Тук мега евенти всяка неделя. Пак от 9 часа. Обаче мега евенти. С повече смисъл и Battle Doom. Така. Ето го Help Faction. Инфо го показах, сега Warp Jump. Той се провежда само на евенти. Добре, ще взема да осветя тук. Чакай да видим къде избягат с стикви или да го направя, как да го направя. Някакси красиво да стане. Така. Бива. И тук джумпате. Аз съм го правил този ларп. Аз го строих джумпаде, иначе спих да ги направя. Спих 10-110 направи тя с клея. Не е изобщо труден. Много си е лесен даже джумпа. Така. Той е само на евентите, нали? Warp Leaves. Пак правен от мен. Опа. Нали знаете, Leaves, тук се слагат листа на место дървото. И този чупи под вас. Ама, ние да знаете, защото ние чупим на няколко места. И то само почва да се чупи. Не чупим нарочно под вас, това да го знаете. Защото някой викате, вие чупите под мен, не е честно, искам се награда и така работи. Warp Maze. О. Ето тук има 3 входа. Вие си решавате от кой да влизате. И пак се използва само по време на евенти. Правен от спида и мен. По-голямата част от спида. Warp Mining. Той е вече правен само от спида. И той е само на евенти. От тук си купувате кирка. Има диамантена, има и айрон. Съответно, нали, айрон кирката е по-ефтина. И пак ви върши работа, ама по-бавно. Вие си преценявате. Warp PvP. Мислим да го сменяме, смисъл да правим ново. Това съм го правил аз. Изключително грозно за мен. Някакво много... Не знам, на мен не ми харесва. А всички идват тук да се бият, не знам защо. Ама ще го сменим, в смисъл пак ще има Warp PvP, само че е друго. И така. Към следващия Warp да преминаваме. Warp Prepare.
Ето го. Тук е пълно с наковални. Репервайте, преименувайте на воля. Warp. Аз го показах правилата. Warp Shop. Той е правен от спида. Пак. Тук аз съм слагал някои цени. Не се продава. Само да погледнах дали навсякъде има цени и такива работи. Добре. Тук. ОМГ. ОМГ. Sugarcane. И голденки. ОМГ е. Добре. Това е лек, 100%. Фрейм. Извинете за забавянето. Налага се. Warp. Към следващия лап да преминаваме. SMS го показах. Snake. Снейка беше предишното дроп парти, правено от мен и Спида. Така. Ето го. Тук ще бъде Снейка. Spawners е правен от Спида. Тук ще намалим цените, защото някои играчи искат да си купуват, пък викат, че им е много скъпо. Warp Sprint, правен от мен и Спида. Също много е малък. Аз му предложих да го оголемим. Той вика, че за сега бива. В смисъл нататък може да го сменим, ама аз имам много идеи за капанчета, такива работи. Не капанчета, ами такива работи, че ви забават. Особено това беше моя идея. Ето го. Малък е, доста малък е. Минавате червеното и вие направо си влизате на това. Честито ти беше най-умел победи. Награда. Ето кепи, само, нали? Кита още не е готов. Така. Warp Staff, аз го показах. И Warp Trade, последния Warp. Ето го Warp Trade, наскоро го направихме. От Спида, той го направи. Той си пада повече по строенето. Аз съм повече по PvP. Но и аз работя, нали, по сервера. Но добре, хора, това мисля да е за клипа. Надявам се да ви хареса сервера. Дано да влезете, да играете, ще стават мелета, ще има евенти, обещавам ви, стига да ви, нали, да влизате там. Стига да има поне 10, айде 15 или минимум 10 човека, всеки ден ще има евент, като за нов сървър, нали, 10 човека, това е бая. Защото ние рядко работим, защото все пак и на училище ходим. Не става.
лятната вакансия най-добре. В смисъл, най-много ще работим по сървъра. И така, очаквайте PvP клипове тук. В смисъл, ще играя с друг ник. Някои хора може да ме знаят, ако са играли в Adventure PvP. Аз се пиша там Mr. Molly Crafter. Някои може да ме знаят, някои не. И аз по принцип съм Mr. Molly Crafter, но сега съм с Wix. Ще бъда с него Owner. И така, ще играя PvP чатпад с Mr. Molly Crafter. В смисъл, няма да си давам айтеми, обещавам ви. Ще бъда донатор ранг. Ето. Даже ще се направя после. Добре хора, това ще е за клипа. Очаквайте втори клип тук, нали, официалното ревю, когато е готово всичко. Аз бях TeleProc HD и ще видим в следващия клип.